Здрасти, Любче. Как си? Добре съм. Какво прави днес? Играхме на градината. Амкахте ли на градина? Да. А спинкахте ли? Да. Слуша ли госпожата? Да. Ти най-прекрасното момче на света ли си? Да. Я кажи на колко годинки ставаш скоро? Ето така. Не. Това е 5. Кое е 5? Това е 4? Четири. Да, тате, това е 4. Какво ще кажеш още? Обичаш ли мама и тате? Да. Какво да? Кажи. Мама и татко ви обичам. И те те обичат много, Злато. Знаеш ли, че ти си най-прекрасното дете? И тебе те обичам, мама. Ти знаеш ли, че си най-прекрасното детенце? Да. Виж, татко. Да, какво? Сгазна изела. Така ли? Да. Виж, почвам. Какво ще кажеш още, тате? Много чуки А? мама. Какво, тате? Много слушах мама. А тате, слушаш ли го? Да. А него повече или по-малко? Много. Много. Много повече или много по-малко го слушаш от мама? Много го обичам. И ние те обичаме, слънце. Дай целувка на камерата. Златен си ти, знаеш ли? Айде, си ме. Снимам те, бе, тате.